Имаме Здрасти, хора! караме колила и да сложа на моя приятел Линчо тук, аз казвам неговия профил, вие да се абонирате и абонирайте се за каналът ми. Така, хора, Вие ще ме видите канала. ние сме на Нека сцена. да започваме. Чай съм да му кажа здрасти на неговия канал. Здравейте, хора! Ние сме на сцената. В описанието ще има линк на моя приятел в канала и ние сме на сцената и качихме колелата за листа. Ей, що ли канала се очолкуе, ей! И нека да започваме. Тук ли ще караме? И Хора, ще гледате как аз падам от сцената. буквално искам сега да видим. Чакай да Буквално сега гледате как аз падам от сцената, като се легава с моите прости. Така, хора. Буквално беше на коса ме и тук да се дунна. Хора, Тя малко сега е тук да. моето колело, като е голямо, не мога тук да карам, защото А неговото колело тежи по-малко от моето, въпреки че моето е малко по-малко. това е по-малко. Да. Аз виждам буквално само на твоя кадър. Защо? Не знам. Аз не съм виждал на моят кадър, бе. Буквално... Да слезнем долу? По-добре. Чакай се малко. Така, хора. И хора, изчакайте на тук, не само ще се върнем към блока. Свален. долу. Я ще пазя телефоните. Давай. Брат, ще влезем долу. Давай колелата. Ще ти дам колелата, Лила. Давай. Дай колелата. Сериозно? Да дам колелата. Давай. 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 Хващам. Дай. Дай, аз съм хващам. Дам той. Дай. Дай сега вземем. Дай ми виша. Дай го направо сега моето цяло. Цялото, давай. Да, малко по-надолу. Дай. Така, хора, взимаме двата телефона. Давай. И си взимам якито. И слизам долу. Двама шматки и два звяра. Двама шматки и два звяра. Сега, ето просто буквално ще го закача. Ако мога, бе. Но не мога. Как много искам ето тук да го закача. Виж сега, ето. Трябва да го закача, бе. О! Няма ли да падне? Не, няма да помня. Как ще стане? Аз буквално те гледа с краката ми, брат. Няма да стане. Като ви уже паднила. Къде е го слова? Така. Слагаме. Аз слагам моя тук на сцената. Аз се там. Добре, два телефона направо. Чакай да сложа якито. Добре. Чакай. Брат, какво направи? Къде е? О, чакай. Така. Сега само ще сложа якето. Слагам якето. Чакай,
Чакайте за малко сока да се слоба по-лофо. Така, хора. Хора, ето, тръгваме. Аз отивам първи направо. Много извинявай, брат, ако съм ударил. Еми да го направи. Честно, ако ти имаш рейнджер, тебе рейнджер, добре ли ти е? Да. Добре. Ако ти е добре. Рончинка, добре ли ти е рончинка? Всичко. Така.